Венци, първа контрола за сезона. Как видя ти отбора? Как се чувстваш? Видях отбора да изпитва удоволствие от това, което прави на терена, защото сме доста изморени. През повечето време тренирахме по три пъти на ден и си личеше, че имаше умора, но с оглед на това, пак че изпитахме удоволствие от това, което вършиме, ни се получиха нещата. Как видя включването на Отопони и Холандеса? Аз лично смятам, че щом ръководството е преценило да го вземе, има качества. Той показа, че притежава добри качества. Вече въпросът е дали ще успее да се впише в отбора. Времето ще покаже. В днешния ден се завърли един от любимците на гитката на Левски, Антонио Аниете. Твоето мнение за неговата игра? Той, когато играеше в Левски, аз бях в чужбина. Но смятам, че няма да има проблеми. С адаптацията момчета го приеха, все едно не си е тръгвал, така че това е плюс за него. Добре. Мислите ли вече за Марибор? Разбира се, че мислиме. Това ни е първи официален матч. Най-важното е да се запазиме здрави, с оглед на тежките тренировки, време и контролите. Да запазиме здрави, всички да сме на линия за двубоя.